Здравейте, уважаеми човешки ресурси! Първо, искам да се представя с няколко думи, за да не се говори, че съм някакъв, който бил анонимен и говорил глупости и не знам какви такива подобни неща. После ще обясня защо се обръщам така. Към вас, които ще гледате този видеоматериал, аз съм Атанас Атанасов от някогашното дружество на Илия Минев, независимото дружество за защита правата на човека в България. И то от тази част, която остана, от хората, които останаха верни на Илия Минев и неговите идеи. По-настоящем съм областен председател на Българска национална радикална партия, която член съм също и на централното ръководство, чието участие на последващите избори беше възпрепятствано от съда. Така че говоря от мое собствено име и не ангажирам никого с това, което ще кажа, нито съм упълномощен да говоря от някой. И излизам с мои собствени позиции. Защо се обърнах към вас, уважаеми човешки ресурси? Защото крайно време е да престана да ни наричат по този начин. Даже по мракобесното живково време ние бяхме работници, имаше лични състави, а сега във всяка фирма и в министерство и навсякъде ни наричат човешки ресурси. Думата ресурс е синоним на думата суровина, което ще рече неодушевени предмети. Мисля, че няма да има човек, който да не се съгласи с това, че ние сме човеци, че сме одушевени същества, че имаме дух, че сме изградени от дух, от материя, дух, душа и тяло. Думата ми е за нещо друго. Първо да кажа, че вижда се, че се притеснявам от камерата, да, знам. Искам да кажа и друго, че тайните общества на юдео-масоните не наричаха някога гои, което буквално преведено означава добитък. Май звучи по-добре, отколкото човешки ресурси. Думата ми е и за друго. Като гледам споровете за ефтината електроенергия, твърди се, че атомната електроенергия е по-ефтина от тая, която идва от вятъра, от водата и от слънцето. Аз не мога да се убедя и не знам дали има човек, който може да ме убеди, че вятъра, водата и слънцето са по-скъпи от тия ядрени продукти, които се внасят от Русия, може би от други страни. Твърди се, че технологиите им били по-скъпи, затова енергията била по-скъпа. Аз мисля, че всичко е предварително нагласено законодателно с цел печалба на точно определени хора. Това са депутати, хора от групировките и хора, които участват в енергийните системи за управление на енергетиката в страната. Никой не може да ме убеди, че тия технологии са по-скъпи от бетоните, от арматурата, от хилядите тонови строителни материали, които се изливат за строителство на една ядрена централа, нейната поддръжка, кабелите, мед, алумин. Това са съставките, от които се произвеждат и никак не са ефтини. А що са отгоре на всичкото, технологиите са платени от Европейския съюз, от фондовете, чието пари идват от членския внос, който плаща България на Европейския съюз. Така че тази огромна измама трябва най-после да спре. Или нека някой да ме разубеди, да ми обясни обратното. Другото, което искам да кажа, е, че протестите поеха в началото, значи най-напред ще кажа, че ние показахме, че сме хора, че сме одушевени същества с тия протести, с младите, но имаше много хора, които не разбираха от политика. Още в самото начало тръгнаха лошо, въпреки това те имат своите успехи и трябва да продължат. Трябва да искаме, от тук нататък исканията ни трябва да се променят и ние трябва да искаме изборите да бъдат отложени с поне 2 месеца, за да могат малките партии да се подготвят, за да могат и протестиращите, ако искат да си направят независими партии, да имат времето да го направят, да се учредят, да бъдат подкрепени от хората. И най-важното според мен е тези хора, които докараха страната до тук, тези партии, да се откажат от участие в следващите избори. Това повече не може да продължава така. Да се откажат партийно,
да се откажат персонално, да подпишат декларации, че няма да участват на следващите избори. Ние не ги искаме. Нашия народ в голямата си цялост не ги иска. Тия социологически проучвания хич не са завярвани. Тия социологически проучвания не означават нищо друго, освен че нещата се подготвят от сега да се фалшифицират изборите. Това са първите стъпки към фалшифицирането на изборите. Партиите, всички отрочета на бившата БКП Държавна сигурност, трябва да престанат да участват в властта. Това са, аз ще ги изборя нарочно, за тези, които не ги знаят, дано не пропусна някой. Това са БСП, ДПС пък е, въпреки забраната на Конституцията, е учредена под натиска на Запада и тайните общества. В това не се съмнявам много отдавна. СДС, мимикриращата опозиция, производните от СДС, ГЕРБ, разбира се, не на последно място, разни зелени, какви още имаш. Само някои депутати, като тези, които се отцепиха от Атака, в това число слагаме Атака, тези, които се отцепиха от Атака, като Кирил Гумнеров и направиха коалиция не на Европейския съюз, които също, както нас, са възпрепятствани да участват на тези избори. Значи искаме не участие на следващите избори, пак ще го повторя, на всички измамници, на всички измамни партии, които участваха до сега, партиите на статуквото, както обичаме да ги наричаме. РЗС-та, мисля, че не споменах преди малко, всички, които са в настоящия парламент. Трябва най-после да дадат възможност на другите, на останалите. И един следващ парламент, надявам се да има възможността да забрани всички тайни общества. Като започнем от масони, фримасони, билдербергели, не знам дали има такива в България, но масони, фримасони, има ротари клубове, розенкройцери. Трилатералната комисия има хора, които участват в нея от България, бивши президенти, те се знаят кои са, има ги в интернет. Всеки може да се осведоми. Всичко това не са ли покрие? Те са забранени, между другото, били са забранени през царско време. От Закона за защита на нацията, мисля, че беше. Същото трябва да се направи и днеска. Иначе България няма да се откачи от влиянието на чужди групировки, от мастити фирми, от разни холдинги, които са техни. Няма в никакъв случай да се отървем, ако това не стане. Ами за сега толкова. Предполагам, че ще се наложи да кажа още някои неща. Благодаря за вниманието на всички, които са уважили този клип, са го гледали и са се опитали да проникнат в това, което им казвам. Защото човек, за да разбере това, което говоря аз, той трябва да има минимална информация. Ако нищо не разбира, дано хората, които нищо не разбират, са по-малко. Защото иначе оттървани от тегобите, от беднотията в България, от плана Ранният, който цели унищожението на българския народ, и това се вижда навсякъде сега и по болници, и къде ли не са да пуска голяма смъртност. В България хората се самоубиват, омръзнаме да гледам жени, които бият възрастни хора, осъкатени по някакви обстоятелства, деца, да се молят нищо, някой да им помогне и да няма кой. На това трябва да се сложи край. Ние българите трябва да се научим да си помагаме, не само да се плюем и да си вадим кирливите риси. Тези обаче, които са доказали, че се опитват да загробят България, трябва да се пратят по дяволите от народа. И в крайно време всеки да си понесе отговорността. Благодаря за вниманието.